Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Cold Fashion. Тази вечер животът ще бъде като на кино, защото с екипа ни сме на премиерата на филма Чудовища. Най-интересното предстои след малко. Продължавайте да гледате! Колко е хубаво да бъдем на премиера, да има хора, да има шум. Предполагам, че си много развълнувана днес. Да, много е хубаво. Чувствам, че интереса към филми, които са малко по-различни от това, което се предлага на пазара, е голям. Вярвам, че хората ще имат какво да коментират след като гледат Чудовища. И се радвам да застана от такива актриси, като Анастасия Левордашка, Лили Сучева и Влади Виолинов, актьор. Определено от трейлера виждаме, че сюжетът е много по-различен от това, което се е правило до сега в България. Като жена искам да те попитам, какви са чудовищата в теб, защото мисля, че ние сме изградени от доста демони и тъмни страни. Ами да, честно казано, това е темата, която всъщност ме вълнува, защото този лъскав и лустросан облик, който не само ние, нали, като актьори, които имаме кинопремиери, но и останалите хора представят пред околните. Трябва да сме усмихнати, трябва да сме позитивни, трябва много добре да знаем как да се справяме в тази среда, в която задължително трябва да си успешен, усмихнат и такъв много, много готин. А истината е, че ние като хора сме изтъкани от демони. Изтъкани сме от демони, които искат да излязат, и сме изтъкани от неща, които, ако ги покажем, хората биха ги нарекли с друго име, а не с това, което ни се иска. Така че вярвам, че всеки един от нас, когато се обърне към себе си и може да си признае грешките, и може да признае, да, в тази ситуация бях нечестен, тук бях несправедлив, а тук направо простъпих злобно, тук бях завистлив. Обаче аз знам, че това не е начин и ще се поправя. Само по този начин можеш да дадеш готин пример на останалите, особено пък на по-младите хора. Имам още много върху какво да работим върху себе си, за да ставаме по-добри. Като актриса и като продуцент вече имаш много опит. Усети ли веднага, когато получи пиесата, сценария, че към филма ще има голям интерес? Аз в този филм изобщо не съм продуцент, нямам нищо общо с продуцентския екип, поканиха ме за една от главните роли. Когато получих пиесата на... Много готина. Когато получих пиесата на Наталия Дукова, много я хареса. Обаче Наталия ми каза по телефона ми, айде да правим филм. А тя пиесата е арт, в смисъл жанра е по-специфичен, не е комерциален филм. И аз си казах, о, това не може да стане. При което, когато започваме да снимаме и когато усещах, че се потопявам в нещо, което много харесвам, Наталия дойде при мен и ми каза... Казах ли ти аз? Беше права. И да, ето, това е едно нещо, което аз си признавам. Бях суетна и не можах да разпозная бъдещия качествен филм в зародиш. И си го признавам, и ми е много готино да си го признаеш, защото така сме истински хората, като не се правим на идеални. Продължай да си толкова истинска, още много успешни проекти в България и извън нея, и нямаме търпение наистина сега да гледаме премиерно. Приятно гледане и за теб. Много благодаря. Броени минути преди премиерата, ти вече успя ли да гледаш лентата? Гледала съм, но не е съвсем завършения вариант и аз, както всички тук, съм много нетърпелива да видя вече
крайния резултат. Какви сте ги свършили? Ти играеш една от главните роли. Беше ли огромно предизвикателство за теб? Защото вече разбрахме и от Яна, и от всичко, което изчетохме за филма до сега, че е доста интересен сценарий и нетипичен за български филм. Да, за щастие ролята беше голямо предизвикателство и всъщност това е една от причините, поради които се съгласих да участвам. Защото нали, това е истината. Заслужава се да поемем предизвикателства, за да ни е интересно. С това ангелско лице, което притежаваш, как успя да се превъплатиш в чудовище? Ами то, нали знаеш, тихите води са най-дълбоки. Не, шегувам се. Всъщност, истината е, че това, което си говорихме с всички по време, докато репетирахме, още преди да заснемем филма, че ние стигнахме до извода, че аз се го повтарям това навсякъде, че всъщност всеки може да се превърне в чудовище, ако избере пътя на страха, самотата, пътя без любов. Наистина е така и дано да избираме само доброто и любовта, но нямаме търпение тази вечер да гледаме този интересен сюжет. Много успех на филма и много зрители пожелавам. Много благодаря, успехи на вашето предаване.